Приобщаващото образование от години е официална образователна политика по отношение на деца и ученици със специални потребности. Училищата, базирани на приобщаващо образование, виждат детето като автономна, способна личност, която може да постигне собствена трансформация. Целенасочено, през призмата на ценностните ориентири, ние предоставяме подкрепа за личностно развитие на учениците, която осигурява подходяща среда за развиване на способностите и уменията им. Промяна, устойчиви резултати и реални условия за качествено образование и социален комфорт на всички ученици е фокусът в Средно училище Трайко Симеонов. Ако ученето се съчетава с практиката чрез действия и намира отражение в поведенческите промени, а не само във възпроизвеждане на знания, запаметяване на отговори и прилагане на алгоритми, ние използваме различни стратегии за улесняване на учебния процес, защото ученето придобива смисъл чрез действия. Дейностите се осигуряват от високо квалифициран екип специалисти, специални педагози, ресурсни учители, логопеди, психолози, които оказват пълноценна комплексна подкрепа на деца и ученици с необходимост от подпомагане, от подобряване на тяхното благосъстояние. Ние се грижим за тяхното интелектуално, емоционално, социално, физическо развитие в съответствие с потребностите и способностите им. Подкрепата е насочена върху подобряване на възможностите за участие в дейностите от ежедневието, чрез различни компенсаторни методи и средства или чрез адаптиране на средата. Прилагайки стандарта за приобщаващо образование, за нас е важно да организираме образователната среда в унисон с потребностите на учениците. Тук осигуряваме диференцирана грижа, педагогически подходи, съобразени с възрастовите и индивидуалните особености, превенция на ранното напускане на училище и риска от социално изключване, организираме и оптимизираме учебния процес съобразно потенциала на учениците. Сензорна стая, солна стая и специализирана стая за обучение дават възможност за пълното обхващане на ученици с потребности в физическото, двигателно, моторното, когнитивното и емоционално развитие. Сензорна стимулация в контролирана атмосфера получават ученици с обучителни затруднения, дефицити в развитието или специални образователни потребности в сензорна стая. Оборудването стимулира определено сетиво или няколко сетива наведнъж, чрез цветни предмети и проектори за визуално стимулиране и забавление, игри за въвеждане на тактилна стимулация и подобряване на двигателните умения. Меките предмети за игра се използват не само за създаване на безопасна и удобна зона за сядане, но и за осигуряване на тактилна стимулация и подпомагане на осъзнаването на тялото. Сензорната интеграция е процес, който организира информацията, придобита чрез сетивата ни – зрение, слух, мирис, вкус, допир, равновесие, вестибуларна сетивност и позиция на тялото. Ролята на сензорната интеграция е важна част от развитието на всяко дете. Чрез нея се създава както динамичен, така и статичен баланс и ловкост, умение за координирани движения, идентификация на частите на тялото, задържане на вниманието. Също така тя включва преработка на информацията, подадена чрез слуха или зрението, проследяване с очи, координация око, ръка, крак, от което следват подготовка за четене, осъзнаване за допир, разбиране на концепции за пространство, размер, тегло, време и реч. Сензорната стая е декорирана с ярки светлини за стимулация на зрението. Оборудвана е с двигателни предизвикателства, които спомагат развитието на проприоцепцията. Учениците там се стимулират също така слухово, с различни музики и тонове, вкусово и обонятелно. Посещенията в сензорна стая спомагат за пробуждането на сетивата в защитена и интерактивна среда, под наблюдението и работата на специалисти. На учениците се предоставят разнообразни стимули според нуждите им, за да успеят да разгърнат пълния си невронен потенциал и да създадат колкото се може повече невронни връзки. В училищния център "Прегърни ме, приобщи ме" децата и учениците могат да подобрят общото здраве и защитни сили на организма, да намалят стреса, да подсилят имунната си система, да неутрализират свободните радикали и подобрят функционирането си чрез контролирана солна терапия в халокамера.
В специално изградена солна стая подът и стените са покрити с висококачествена хималайска сол. Халогенераторът насища атмосферата с фини частици сол. При вдишване те попадат в дихателните пътища, достигат до белите дробове и действат пречистващо. Солта убива микроорганизмите, които причиняват инфекции. Има уникални антибактериални и противовъзпалителни свойства при профилактика и лечение на вируси, простудни, хронични заболявания на дихателната система и белите дробове. Ефективна е при алергии, свързани с респираторните пътища. Солта помага при проблеми с кожата, дерматит, псориазис и други. Укрепва и балансира нервната система при напрежение, умора, главоболие. Специализираната стая за обучение включва двигателно, моторно, когнитивно, емоционално, интелектуално обучение. Специални педагози извършват възпитателна, образователна и корекционно-образователна дейност. Високият професионализъм и доверителната връзка с ученика, изградена на взаимно уважение, разбиране и зачитане, е ресурсът, който използваме за разгръщането на потенциала на учениците. Тук ги подкрепяме не само в когнитивното им развитие, но и в емоционалната им сфера. Прилагаме гъвкави форми на обучение за стимулиране овладяването на ключови компетентности и формиране на личностни качества. Включването на ерготерапевтични занимания в обучителния процес помага на деца с затруднения в изпълнението на една или повече дейности, възникнали поради социални, емоционални, умствени или физически нарушения. Използваме съвременни технологии и терапевтични методи в работата. С художествени материали онагледяваме учебното съдържание. Организираме съвместни мероприятия с ученици и семействата им, поддържаме добра комуникация с родителя. Екип от логопеди в училището извършва речево-говорна рехабилитация на комуникативните нарушения. Развивайки езика и говора на ученика, се дава шанс на всички компоненти на психиката и социалното представяне, както и заявяване за пълноценното участие в обществото. Логопедичната работа е част от дейностите за целите на превенцията на обучителните затруднения, дефицити в социалните взаимодействия и взаимоотношения, усвояването на познавателен и социален опит и изграждане на ученика като личност. Ролята и присъствието на психолога в училището са ключови в създаването и поддържането на позитивна училищна среда. Фокусът на работа е опознаване и проучване проблемите на учениците, причините за тяхното възникване и активното подпомагане за преодоляването им. Усвояване от учениците на умения за саморегулация и самовъзпитание, за създаване на положителна самооценка и самостоятелен избор на жизнена позиция. Приоритетен за нас е интензивният обмен и сътрудничество между родители, учители и специалисти. В рамките на този обмен се развиват компетенциите на отделните страни за разбиране потребностите на децата и създаване подкрепяща среда за учениците. Сформираме групи за артистични занимания на учениците. Сред тях подкрепяме развитието на ключови компетентности, повишаваме мотивацията за учене, трайно приобщаваме и задържаме ученици от уязвимите групи. Мотивацията на специалистите за прилагане на усвоените от тях подходи и знания е основен фактор за постигане на устойчивост на тази подкрепяща среда. Откритият диалог и взаимно учене са ключови за мултиплицирането на тази практика. И в заключение ще отбележим, че в училищния център за подпомагане на деца и ученици Прегърниеме приобщиме в Средно училище Трайко Симеонов приспособяваме и организираме училищната среда към децата и учениците, а не обратното. Прегърниеме приобщиме.